защо младите е добре да гледат нашите видеа в YouTube. От нас няма да чуете да казваме на хората да се абонират, да ни последват. Смятам, че младите трябва да ни гледат, защото ще видят нещо различно от това, което е в тренда, така наречения. Аз, разбира се и Бат Киро, сме едни от малкото останали в социалните медии, така наречените, те само социални не са, които не говорят за хранителни режими, които нямат татуировки, както виждате, които нямат кредити, а имат само собствени пари. Нас няма да не видите по дискотеките, да дишаме балони, да сме надрусани, оповръщани, пияни. Аз дори цигари не пуша. Никога не съм пробвал. Бира не пия от 2014. Твърд алкохол последно напиване имам януари 2020 и от тогава насам съм пил общо 5 пъти. Като за цялата вечер аз изпивам максимум 150 мл. Пък за мари, амфети, всякакви други там глупости още не ми е минало и през акъла. Нищо, че съм се събирал с такива хора. Имал съм акъл и съм го ползвал този акъл. Тогава, когато бях на вашата възраст, още в гимназията. Не се чувствайте длъжни, когато някой ви каже, примерно, ай да се вземе мара, или ай да отидем на казино. Теглете му една майна на този буклук. Не се занимайте с него. Ще говорим повече по тия теми в други видеа. И сега за домашните любимци. Забелязвали ли сте, примерно като отидете в някой парк, как няма много, примерно, жени, майки с деца, примерно да бутат колички, но всяка втора двойка, ако има такива, нали, те, говорим за мъж и жена, те с другите там, те не ги борим. Всяка втора е с куче. Декоративно куче, не говоря за истинско куче. Тия безполезни същества, освен да правят мизерии, да миришат, че и пари давате за тях, те идват в всякакви форми там, всякакви породи. Аз даже не ги знам, тук съм си изкарал. Померан, чихуахуа, пекинес, шицу, мицу, всякакви глупости. Значи, за мен това е една от най-големите пандемии за последните десетилетия. Детска болница нямаме. Пък ветеринари за тест масти на всеки ъгъл. Гледат ги в едни тесни гарсонерки. Влизаш вътре, то мириш на зоопарк. Ходят, честват ги, стресват ги, панделки им слагат. Парфюмират ги, обличат ги. Какво правим, бе? За тия, които имат някакъв останал акъл в главата. Тия декоративни мастийки само ще ви изгубят времето. Дърпат ви назад. И финансово, и всякак. Направете едно дете и след това им мислете за кучета. Ама като че вземате куче, вземете истинско куче, а не някакъв декоративен буклук. Оставете я тъс мода. Слушайте мене.